Здравейте, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Правим втория си епизод за днес след мача на Левски срещу Локомотив Пловдив. Сините загубиха на Лолута с 0 на 1. Ако трябва с една дума да опишем играта на Левски, най-вероятно ще бъде трагедия. По време на самия матч ми идваха няколко заглавия на ума за това предаване, но като че се спрях на едно от тях, добре дошли в синия ад. Това е един от любимите, да кажем, рефрени на синята публика, когато става въпрос за двубой на Герена. И когато действително само публиката на Левски може да създаде подобен ад за съперниковите футболисти, отбори. Само че този път всички, които обичат Левски, бяха въведени в един ад. То не е от днес в интерес на истината, но днес сякаш безобразната игра взе връх. За 90 минути футболистите на Левски нямаха нито един точен удар в вратата на Илко Пиргов. Е, като изключим последното положение, но то пак не беше футбол. Което пак не беше точен удар. На Насиро Мохамед. На Насиро Мохамед, което пак не беше точен удар. Което взима най-висока заплата и поне в такива моменти трябва да се оправдава парите. Обаче, и на мен ми се струва, че за парите, които взима, е редно от границата на вратарското поле да можеш да вкараш гол. Но явно само на мен така ми се струва. Видно е, че не се получава. Жоро, през целия матч, не знам дали го наблюдава така внимателно. Ами, доста от футболистите на Левски имат проблеми с спирането на топката. Имат проблеми с повеждането на топката. Това вече се превръща в общ проблем на целия български футбол, не само в Левски. Продължавам да недоумявам какво правят на терена хора като въпросния Насиро, за който вече стана въпрос, като Билал Бари, като Тома Даске. Билал Бари беше первата в зимната селекция, ако спомням. Изумителна перла в селекцията на Левски. От един опит за овладяване на топката се получи доста опасна атака за Локомотив Пловдив към края на матча. Това, което и преди малко споменах, че явно някои футболисти имат проблеми с техниката. По друг начин не мога да се го обясня, защото то не беше един път и два пъти. И също така не мога да разбера при положение, че е видно, че Левски няма идеи в отсъствието и на близнаците Цоневи. Чилевски не може да направи нещо стойностно в атака. Продължавам да се задавам въпроса защо на терена са футболисти като Насиро Мохамед, като Билал Бари, в днешния матч като Стиван Петков, който така и не разбрахме, че е играл, освен от тимовия лист, а в същото време камерите дадаха на трибуните Валери Божинов. Не казвам, че с Божи гол нещата корено ще се променят, но поне съм убеден, че той ще вкара типичния левскарски дух на терена. Може да подвикне, може да изоре тривата, но Левски поне като характер ще има друг облик. В това съм абсолютно убеден. Не знам каква беше причината да бъде на трибуните Валери Божинов, но съм сигурен, че с класата, която има и с опита, би бил значително по-полезен от Насиро, примерно, или от Билал Бари. Най-лошото е, че тези трагични игри преди няколко дена срещу Лудогорец, сега срещу Локомотив Пловдив, идва точно преди дербито с ЦСКА София.
Така. Ами, като гледах днешния матч на този отбор, който се настани на Българска армия. Е. Какво гледаш днешния матч с Монтана сега? Хайде, стига. Няма значение. Все пак до сега Монтана допускаха едни минимални победи с по 1 на 0. И от Левски с 2 на 0. Развихрихме се тогава. Нещо. Знаеш, че той матч не прилича на никой друг матч. Жоро, прилича... Лошо, че няма да има публика. Няма да има публика, е това е лошо. Прилича, не прилича. Днес... Защото публиката е нали, съвсем по друг начин. Условията на стадиона и настроението, когато има публика. Колорит, емоции. Сега ще бъде като контрола. Е. Не виждам как двубой между Левски и ЦСКА и София ще бъде като контрола, но така или иначе при всички положения атмосферата няма да бъде като на дерби среща. Това е повече от ясно. Но пък... Добре, понеже е късно, искаш ли да приключим за днеска с една прогноза, пък всичко отново след мача. След няколко дни. Аз прогноза след... Да, кажеш нещо по-фундаментално, ако някакво да кажеш, макар че аз не виждам какво се каже. То фундаменталното е това, че Левски трябва коренно, ама много коренно да промени играта си от това, което видяхме днес срещу Лудогорец. Защото ако не го направи, не ги очаква нищо добро в неделя. Видяхме, че ЦСКА и София могат да вкарват голове при Любослав Пенев. Както до сега биеха с едно на мъка, сега се видя, че може да вкарват голове. А днес защитата, това беше едно от нещата, които исках да отбележа. Днес защитата на Левски беше катастрофална. Катастрофална. Всяка атака на Локо Пловдив беше голова. Аз имам чувството, че ако от пейката се бяха включили изпълняващия функцията старши тренер в това матч Живко Миланов, и неговия помощник Веселин Минев, може би щяха доста по-добре да изглеждат нещата в защита. Може би и Насков нападение? Ами... Вече годинките, но... Може би на Насков ще му трябва, да кажем, месец подготовка и съм убеден, че няма да се справи по-лошо от Билал Бари. Или един Даниел Боримиров, който въпреки за годинци е в много добра форма все още. Жоро, почваме, говорим за съвсем друга... класа игра. Еми, дали го на майтап малко, сега ти просто показа, така че... Ми да ти кажа, след подобни изяви на любимия отбор, нещо започвам да не нося и на майтап. Но... Добре, нека да видим как ще дойде другия матч в неделя. Добре, може ти поиска прогнози, казвай първо ти. 2 на 1 за ЦСКА. Ай, за да стане някакъв спор, не мога да кажа прогноза, мога да кажа моето желание 1 на 0 за Левски. Така да бъде. Значи ще говорим след мача. Добре, лека вечер на всички. Понеже по-напред на времето, да, лека вечер на всички, на тебе. Айде, чао. Чао.